Най-накрая са изобретили перфектния адаптер за литиево-ионна батерия. Този адаптер е съвместим с всички слотове за батерии. Една и съща литиево-ионна батерия може да се използва в различни отделения за батерии, което я прави изключително практична. Този универсален адаптер може да побере както широки, така и тесни отделения за батерии. Той елиминира необходимостта от носене на голям брой батерии, когато сте навън за ремонт, работи с всяка марка. Всички проблеми с зареждането ще бъдат решени, опитайте го сега.